Извънредно заседание на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет, след като снощи президентът Румен Радев подписа указа за освобождаването на Иван Гешев. Кадровиците трябва да изберат временно изпълняващ длъжността главен прокурор. Как вървят дебатите? Има ли вече имена, които се обсъждат? Иляна Шишкова по темата сега. Добър ден! Здравейте, без дебати прокурорската колегия реши. Те, а не пленумът, ще посочи изпълняващия длъжността главен прокурор. Мотивите за това им решение. Става въпрос за човек, който ще бъде временно на поста, а не за титуляр, за когото президент Румен Радев трябва да издаде указ за назначаването му. И тук възниква нов въпрос, дали да се спази изцяло буквата на закона, която казва, че най-старшият по длъжност от заместниците на Иван Гешев трябва да поеме поста или да се търсят други критерии. Справка на кадровиците сочи, че най-дълго като заместник на Иван Гешев има Борислав Сарафов. Той е не само най-старият като служител на обвинението, а просто като заместник на Иван Гешев. Пламена Цветанова, един от другите заместници, пък се оказа, че днес е подала оставка. И така в момента ВСС е за в почивка, защото трябвало да попитат всеки един от заместниците дали е съгласен да участва в тази процедура. Междувременно от съдийската колегия изразиха крайно неудовлетворение от идеята само ресорната колегия да избере заместник на Иван Гешев. Защо? Нека да ви видим. Няма никаква правна, а и житейска логика да бъде избиран на негов заместник, който да изпълнява временно длъжността, само от прокурорска колегия. Това скоростно развитие на нещата и начина, по който се опитва, по мое мнение, да бъде иззето правомощие на пленума, за съжаление ще наложи извода, че всъщност се цели много бързо слагане на човек, който не знам по какви правила ще бъде избран. Вероятно, колегите в момента вече обсъждат някакви кандидатури. Ако решението вече е взето, то ще бъде взето и на пленум, независимо дали ще разглежда на колегия или на пленум, но все пак е добре поне публично да бъдат изречени обратни становища.